Прекарайте един съботен ден с мен като фризьор. И този път не е в 6 часа, а е в 11. Затова ето и първата ми клиентка вече е тук. Желанието на моята клиентка беше да оправим израсналите корени и оранжевият вид на косата по дължините. Честно казано, тя нямаше никакви претенции за цветът си, затова се остави в моите ръце и се надявам да бъде доволна. След това, след като я боядисах, реших да я постригна малко, за да освежа нейната коса. Крайният резултат ще го видите малко по-натам, а сега ще ви покажа следващата клиентка, която я постригах и вуаля! Стана прекрасна. Ето и следващата клиентка, която я подстригахме, и тя стана великолепна. Хареса се много и стоеше прекрасно. А след нея оправихме вежди, които бяха с боя. Помните ли първата клиентка? Ето я. След нея оправихме един вежди, втори вежди, трети вежди, четвърти вежди и една прекрасна подстрижка на едно прекрасно момиче. Стоеше и страхотно. А след нея, бам! Направихме едно бритонче, което страшно много и отиваше.